сега е такова нещо. Ако си виждала това път, не. Искам направо това да... си събирам партакешите и си отстъпвам мястото на Джейми Оливър да идва той. Замълчи, за да чуем как шумка. Ето вече се нашумка. Ама се вижда как бълбука. А, леко да не го изсипаш долу, че няма да ти го простя. Ето, нали искаш да шумка. Това гала може да се прилича на Уелингтън, ама той е бургер Уелингтън. Да видиш как каквото може да си направиш... Каквото и да искам да... Какво правим сега? Бургера, вариант. Оперираме сега, това го. Това е термометър, будем го по средата, за да видим колко се е изпекал, на каква степен, защото каймата вътре е телешка. И на каква трябва да е? Зависи как го искаш изпечен. Ние го искаме medium well. Той в момента е на 60 градуса тъкмостава, а като почине 10 на минутки, ще отиде на 65, което е medium well. Ще отиде? Така ли? Няма ли да стане на по-малко градуси, като почине? Не. Външният слой се е нагрял много. Тук най-външният слой може би е към 70 градуса. И температурата ще започне да се изравнява. И в средата, след 10 минути ще е 65, след 20 минути даже може да отиде и към 70. Защото това е много дебело парче. По-тънките парчета няма чак такава разлика. А на нас колко ни трябва да е? В момента 60 ни е идеално, ако обичаш медиум. Защо го режеш сега? Не трябва ли да изтине малко или не? Не искаш ти да ти отрежеш. Аз искам много, обаче просто си мисля, нали, вече казват, оставете да почине, хубаво оставете е, да си хубаво какво е прави. Да го оставиш да почине, но когато знаеш, че няма да имаш време да го оставиш да почива, го изпичаш. Ето ви сега, това е чедър гала. Виждам как изтича. Виждам. Е сочно. Така, ето чакай сега. Парченцето все пак да ти обрежа, дето ти го обещах. Да. Сега ще се опечеш. Ето за това ти казвам, гала, че е бургер Уелингтън. Първо, защото е с кайма, а не е с терешко. Има чедър вътре, има бекон, има и карамелизиран лук. Дей. Има ли начин да съм слаба, като го изям? След една седмица може да си компенсираме. Така. Добре, покажи как се прави. Започвам първо с ето този лук, който карамелизирам тук. Оставям го хубаво да потъмнее, да се карамелизира от всякъде. Ако е много висока температурата, го мърдаме от котлона и оставяме малко да се охлади и го връщаме тогава обратно. За палачинката всичко, което е за сместа, слагаме в блендера, пасираме го и... Кое е всичко? Спанак, прясно мляко, яйце, брашно, сол. И го слагаме в едно тиганче. Ако си нямаш блендер вкъщи, може просто да нарежеш спанака, може и да не сваряш спанака, но става по-вкусно. Кажи как се прави цялото това нещо. Така, това е цялото нещо сега. Продължаваме нататък. Ето тук имам барбекю сос, имам и горчица. Всеки обича да си овкусява каймата за бургери по различни начини. Това е начинът, по който аз си овкусявам. Уолчестър сос, черен пипер и пушен червен пипер, задължително. Как? Без него не мога. Така, омесваме. Телешка трябва да е. Телешка, да. Палачинката ще ни изгори или не? Не, добре. Така. Баяка и мит. Умесваме каймата. Трябва да е голямо ролце да ни е. Голямо ролце. Аз тази рецепта, която съм я дала за едно огромно роло. Огромен бургер Уелингтън. Огромен бургер Уелингтън. Съвсем спокойно можеш да я съкратиш на половина тая рецепта и пак да имаш достатъчно. Палачинката е готова. Сега нареждаме така тези палачинки. Не трябва ли тесто да наредим или не? Не. След малко тесто. Добре. Да не те учи. Бързаш. Така. Това тук е вече карамелизирания лук. Чакай, че много съм се изцапал с кайма. Ето това е бекон. Нареждам сега бекона. Защо най-вкусните неща трябва са толкова калорични? Обясни ми. То така работят нещата, Гала. Те са толкова вкусни, защото са толкова калорични. Добре. Не ти харесва, ама това е положението. Просто организмът ти иска да оцелее възможно най-дълго време. Нямаш много време, така че гледай да оцелеем, да покажем ролцето. Добре, така. Нареждаме бекон. Така. После ще ми кажеш ти какво ядеш, за да не дебелееш, като готвиш те вкусоти, но това е после. Това е друга тема. Така, да.
Слагам чедъра. Обилно, както обилно виждате. След това трябва да се разтича и да се разтяга. Това е едно от хубавите неща на този бургер Уелингтън. И карамелизирания лук, ето виждаш как е станал. Виждам, фантастично. Така. И сега хващаме каймата. Много ли ще сложиш? Ами доста. Тук ще сложа по-малко, защото няма да събере толкова много. Ако искаш да си направиш още по-голямо рого, трябва да сложиш още палачинки. Да, добре. Така да ние само показваме, който иска по-голямо, ще си сложи повече палачинки. Така. Така, и ето така оформяме горе-долу. Добре. И сега това, както забелязах, съм го сложил на фолио. Виждам, виждам. Ето така с фолиото завивам. И трябва точно да ни се прехлупи. Голямо суши, да. Уелингтън правим. Това е американско суши вече. Да. Така, това ръце сега го пристягаме от всякъде и е хубаво да го оставим в хладилника за 15 минути, малко да се стегне всичко. Ето тук имам бутър тесто. Еми сега не се е стегнал, ще ни се разтвори. Еми ще ни се разтвори, ама това е положението. Няма да викаш за кога да го чакаме. Така, това е дънцето на бутър тестото. Ето тук е горната част на бутър тестото. Слагаме и нея. Сега, тук си изрязваш краечетата. Аз лично не държа тези да са покрити изцяло. Много ли време го печем, ми кажи? Защото излиза въздуха по този начин. Чакайте! Около 40 минути на 180 градуса. Отвориш ли го, надупчиш ли нещо или не? Не го надупчваш въобще? Не, няма нужда. Когато стърчи отстрани, си излиза парето. Гледай.